Аз няма да върди колите с теб, да знаеш, тате. Добре. Еми, добре, добре. Добре. Щом добре, радвам се. Добре. Това какво е? Пъца и купи. Пъца и Значи, аз ще те нещо бия. Така ли? Да. И те нещо бия. Добре. Не дава. Мерзи. Тая е хубава джета, такова къде е хубавата? Ето майде, хубавата, бързата. Не, двой тази мой! Това си мой! Добре, двой! Това си на пиво кула! Пускай, виж! Пускай я! Това си на кула! Обратно, тати, обратно! Искам да си кула! Какво искаш? Жълтата! Е, жълтата аз няма да я взема, остави я после! Ей, тази после, после. Не, солини! Какво? Солини! Не се е въфай. Тази солини. Какво си лими? Солини. Леглото, кажи. Леглото. Помести ми леглото. Помести легло. Добре. Е, какво е добре? Нищо не казваш ти. Бо. Тате, тате, помести. Махи. Махи какво? Махи. Дай бусе, ела. Бързо ли бързо да даваш бусе? Мама. Ела да видиме. Чакай, аз ще ти вземам. Аз ще вземам. Добре, аз. Къде? Кова? Ето там! Леко, леко! Да! Айде! Тук! Айде, слизи, леко! Леко! Къде я бута? И тук се минал. Бе, ела на сама ще я вземе, ела! Леко! Айде! Айде, слизи от там! Когато минава тук. Ради. Минава плата. Ако я хвърли чак долу под шкафчето, не може да я вземем. Тата, и защо я хвърли там? Ходи си я вземи. Сега. Аз ще си леди минава. Ако я взема. Добре. Чакай малко, не я чупи, аз ще я махам. Чакай, тате, чакай малко. Махай! Махай! Е, защо така? Махай! Махай. Тук. Тук ще седиш. Да. Остави си алта стая, там харесат да седиш. Тук. Ще ти боли до пета? Тук. До пета ще ти боли, ради? Нася, ти смиш? Може ли аз да спи до тебе? Да. Ела гуши. Ах, яби, ах. Ах, яба, баба. Тук малко. Малко? Голямото. Тук спиш, тук голямото. Аз на голямото ще спа? Да. И ти къде? Тук.
тука. Е, защо идваше през нощта при мен и на голямото, а? Защо идваше при мен на голямото? Ами... Дай да ти хапам до пето. Мама. Е, защо? Утре. Та ти всеки ден ми казваш утре. Какво ми показваш до те, до пето ти, а? Ще го хапам аз. Какво ми показваш? Да, да го хапам. Малко, тате. Малко. Утре ще ми дадеш да го хапам. Мерси. Ах. Хапна го. Още един. Още един път да го хапам. Ах. Утре, паси, утре. Добре, ще го целувам, ще го хапам, добре? Добре. Аде. Тате, къде е Дуду твой? Мам, на лекар. На лекар? Боли ми. Дуду боли. На лекар. Болен? Дуду боли. Болен? Утре ще дойте по цикача. Добре. Да. Мама каза, след нова година ще идва от лекар. Да ще след нова година, тате. Още 2-3-5 дена. До 5 дена. До 5 дена ще идва Дуду. Лекарство. Да, за вкъщи. Добре. И колата къде, тате? Мама. Голямата кола. Не. Чупи се. Чупи се. На утре се леде и това се качи бакто. Гуши, тате. Ти леде. Аха. Гуши, тате, гуши, тате, тучи, гуши, бам, гуши. Бум, бум. Гуши да пане. Какво? Да пане на голямото. Какво? Не, не, там студено, тате, студено. Тате, на тате. Студено мама, там. Добре, аз. Мама, мама. Добре, айде. На, мама. М? Айде. Айде, ти да падаме. Опа! Да скриеме? Не искам да скрием, аз, тате. Искаме. Не искам да скрием. Скай си дайно. Ох! Заедно да се криеме. Мама, аз ти се криеме. Аде. Опа. Мама. Опа. Мама. Аз ти се криеме. Леко, тате. Айде да ходим от твоята стая, тате. Тук е студено. Искаме. Той не е студено, обаче парното не е хубаво топли тук. Айде. Добре, ще вземем аз колата. Айде. Айде ти, джелката, а? Чака ти. Айде. Леко така. Айде ти, покрием. Айде, чакай, покрием. Айде, да.